Здравейте, приятели! Радвам се отново да бъдем заедно тук в предаването Първи стъпки на списание Кенгуру. Казвам се Петя Лечева и съм главен редактор на списанието. Това видео се излъчва както в нашата Facebook страница, така и в нашия YouTube канал. Остава налично и на двете места. Може да се връщате към него, да препоръчвате видеото и също така може да се абонирате и за нашия YouTube канал, ако все още не сте го направили. Там навигацията е много по-лесна, отколкото във Facebook и там качваме, освен предаванията на живо, качваме и много други интересни неща, които снимаме през годините за вас. В YouTube каналът ни вече са качени всички видеа от изминалия в началото на април форум Време за бебе. Ако поради някакви причини сте пропуснали, може да гледате видеята, всички лекции са налични в YouTube канала ни. Освен в Facebook и в YouTube, ви очакваме в Instagram, където споделяме с вас интересна, полезна, забавна информация. Там почти постоянно организираме и различни игри с подаръци и в момента има активни игри, една от които е играта, която правим съвместно с нашите партньори от Bebo. Bebo ни помагат и в днешното предаване. Ето така изглежда играта. Един от вас може да спечели крема против подсичане на Bebo. Условията на играта са налични в Instagram профила на списание Кенгуру и побързите да се включите, защото играта е активна само до утре. Има още все пак време, за да може да участвате. Освен социалните мрежи, не забравяйте да четете и списание Кенгуру. Ето така изглежда броят за месец май. Прекрасно, както винаги, с много интересни и полезни новини и статии вътре в него. Днес сме ви подготвили ценни съвети за хигиената на бебето и тези съвети ще ни даде Теди Артинова, която е старша акушерка в родилно отделение в Първа акушеро-гинекологична болница Света София. Освен в помощ на бебчетата и майките в болницата, Теди води различни училища за родители. Освен това помага с грижите и у дома и съответно е много наясно каква трябва да бъде хигиената на бебето. Здравей, Теди! Здравей, Пете, здравейте всички. Наистина да, хигиената на бебето е един голям въпрос. С мокри кърпички или да мием бебето
Дали да го къпем всеки ден, дали да не го къпем всеки ден, дали да го отриваме с мокри кърпички, дали да му мием дупенцето и така едни въпроси, много въпроси, които породиха идеята за днешното ми включване. За това, защото наистина едно семейство трябва да знае дали е правилно да къпе бебето всеки ден, дали е правилно да го къпе през ден или 2-3 пъти в седмицата. И когато сме в домашни условия, кое е най-препоръчителното? Дали да мием бебешкото дупе или да използваме мокри кърпички като вариант. За това съм днес на гостите от при Петя и безкрайно ми е приятно. Този продукт, който вие ще спечелите, крема за подсичане, искам да кажа, че тази година взе първата награда в Германия на 21-то издание на годишните награди за иновация на BSB за най-иновативен натурален продукт, което е една гордост за Бебо. И след малко ще поговорим за това. Така че стискам палци да отиде при този от вас, който така ще го приеме със сърце и ще оцени този подарък, защото наистина това е продукт, който е с първа награда в Германия тази година. И така, каква хигиена трябва да се придържате, попадайки в домашни условия? Не е задължително още от първия ден да подхождате към къпане. Знам, че ви е притеснено, знам, че имате нужда от адаптация първите няколко дни в домашни условия, така че моят съвет е вие да се придържате към частичния тоалет. Кой е частичният тоалет? Частичният тоалет е миенето на дупето преди всяка смяна на памперса. Кога сменяме памперса? Сутрин, когато бебето стане, преди хранене, на всеки 2-3 часа. Не задържайте памперса повече като време на седалището на бебето, ако нямате някаква извинителна причина. Примерно, отишли сте на лекар, излезли сте на разходка, харесало ви е времето, спряли сте се с някой на кафе, защото, или бебенцето спи, разбира се, защото тук имаме една влажна среда, топла и влажна, която е благоприятна за развитието на бактерии, които биха допринесли до разраняване на нежната и чувствителна бебешка кожа. И затова хигиената на памперзоната ви е основната насока и основната ежедневна многократна грижа. Как се случват нещата? Ако бебенцето се е накало, може да евакуирате, както аз казвам, евакуираме ситуацията с мокри кърпички, които видяхте. Бебе има чудесен вариант мокри кърпички. Евакуирате ситуацията, за да ви е по-лесно, отривате седалището, след което е така желателно да измиете бебето под течаща вода с температура 37 градуса или както ви е добре на ръката, добре да има комфорт, да може да задържите пред мишницата на водата, за да можете да сте спокойни, че е подходяща температурата за седалището. Какво е важно при измиването? Да използвате продукти, които са подходящи за ежедневна употреба, продукти измивни, които са по възможност с натурален състав, за да са подходящи за бебето. Важна е посоката. Посоката на миене от гениталиите към ануса. В тази посока ще движите ръката си. След това използвайте мека пелена, която да обтриете седалището с леки попивателни движения. Защо пелена? Така ви съветвам, защото хавлината кърпа е по-голяма, по-трудна е, бебето има множество гънки по седалището, така че това ще ви бъде по-удобно с пелена. Разбира се, ако има остатък от крема за против отсичане в гънките или някакво замърсяване или остатъци от верникс, ако току-що сте си дошли от родилния дом, добре е да го отстраните с памучен тампон, може да го използвате в чист вариант сух, може да нанесете върху него олио, защото, запомнете от мен, ако става въпрос за мазнина, т.е. верникс или остатък от крем за подсичане, най-добре мазнина с мазнина се почиства и задължително на всяка смяна на памперса нанасяйте
цялата памперзона тънък слой от крема за подсичане и разбира се, внимателно фиксирате памперса в упражненията, както сме учили след малко, когато имате възможност за вашите въпроси. Аз ще покажа на цял екран, пак да преговорим как правилно да поставиме памперса на бебето. Защо е важно? За да има комфорт бебето, за да няма изпускания на урин от памперса, защото при един неправилно сложен памперс, при един памперс, който е по-малък размер, разбира се, винаги има вероятност от дискомфорт, вероятност от претривания на кожата, които биха довели до разранявания. А вие не трябва вашето поведение да е насочено към разранявания. Когато бебето се роди, всички много му се радват. Бебето мирише на бебе, бебето е прекрасно, бебето е забавно, бебето сбъдва вашата мечта да имате бебе. Взирате се в бебето, на кой прилича, как се усмихна по време на сън, на кой ще прилича в очите, какъв цвят ще вземе, коя черта на кой, разпознавате, радвате се и това е прекрасно. Но истината за бебешката кожа е една, че тя не е пухкава, розова, гладичка и хидратирана. Тази кожа е 5 пъти по-тънка. Истината е такава. Тя е 5 пъти по-тънка. Тя е уязвима, защото идвайки от водна среда, тя попада в една адаптация на незрялост, в пряк контакт с въздуха и е уязвима. Затова вие трябва да направите правилният избор на продукти, които ще използвате за грижа за бебешката кожа, които по възможност са натурални, нямат алергени, нямат консерванти, нямат вода по възможност, за да можете чрез правилно нанасяне според дейността на хигиената при бебето, вие да се погрижите за кожата така, че да съдействате на кожата да се регенерира, да се хидратира, да я предпазите от изсушаване, да я предпазите от изсъхване, да спомогнете да допринесете до здрав горен слой на кожата и след малко ще видим защо е толкова важно. И така, говориме за памперзоната, говориме за бебешкото тупенце, говориме че при всяка смяна на памперса следва измиване, подсушаване и третиране с крем против подсичане. Ежедневно при всяка смяна на памперса. Крема против подсичане на бебо е без вода, не само, че той за това е награден, защото е 100% натурален продукт, без вода, абсолютно адаптивен за нежната бебешка кожа, имитира напълно състава на верникса. Тези от вас, които не знаят, верникса е предпазния слой вътре утробно на кожата на бебето. Изцяло имитира верниса, изолира кожата от влага и предпазва от възпаления и зачервявания, което е много, много важно. Невена, който се съдържа в крема против подсичане, успокоява, цинкови оксид има защитно действие и патентования фосфолипиден комплекс стимулира синтеза на ключовите липиди. Много важно нещо за крема, той ще ви направи впечатление. Още днес, когато дойда като подарък при някой от вас, че взимайки крема от опаковката и нанасяйки още при допира си с кожата, имате усещане за комфорт и много лесно и бързо се разнася по нежните гънки на бебето, без да има остатъчен ефект, без да има опасност да се наслагва някъде в гънките, защото много е важно да използвате продукти, които не само са съобразени като изисквания, да има комфортно нанасене, да няма съсредоточаване в определена зона на голямо количество от продукта. Разнасяйки се лесно, той прави тънък филм на нежната и чувствителна бебешка кожа от агресорите. А кои са агресорите? Не само влажната и топла среда, но това са отпадните продукти на урината. Не е подходящо, особено в летния период, да използвате тежки кремове, които са с наслагване, защото по този начин вие не защитавате кожата, не я хидратирате, не я предпазвате от влагата, а напротив и вредите. Затова ще усетите още при допира си с крема, с вашата кожа, че той е много лек като текстура, фино
ежедневно се нанася и всъщност вие към това трябва да се стремите. Към естественото, към тънкия филм, към предпазния филм на кожата и към това, което е комфортно, добре за бебето и разбира се, носи спокойствие от това, защото е само с натурални продукти. И така, кога да къпем бебето? Кога да къпем бебето, къде да къпем бебето, дали да го къпем всеки ден. Както казах, бебешката кожа е уязвима. Идвайки от водна среда, тя може да забележите сухота, може да забележите на места, че има условия да се лющи и разбира се, трябва да прецизираме дали банята да бъде ежедневна, дали да бъде на 2-3 дни или няколко пъти в седмицата. Разбира се, това решение ще вземете вие като родители. Аз бих казала, че къпането не е задължителен ритуал, ежедневен, може да бъде такъв, но трябва да се съобрази с продукти, които са за подходящи за ежедневна грижа за бебешката кожа, тъй като кожата е най-големият орган в човешкото тяло. Виждате какво покритие има на цялото ни тяло и наистина много от нас подценяват грижата за кожата. Грижата за кожата като такава трябва да бъде както в първите дни след раждането, детството ни, така и вече като по-големи, за които ние забравяме. Но нека си напомним в днешния ден. Така че къпането може да го осъществявате както вие желаете. Да, може да не е всеки ден, не е задължително да от първия ден, прибирайки се в домашни условия, а съветвам на всеки 2-3 дни да се осъществява този ритуал. Към каква температура трябва да се стремите? Само ще върна предния слайд. Може да къпете в банята, може да къпете и в стаята. В банята е добре, коритото може да бъде фиксирано, както на вас ви е удобно. Но аз ви съветвам да е на стойка, да е на нивото на кръста, да ви е удобно, да не трябва да се навеждате. Използвайте подвижния душ. Това е белия шум, който ще бъде успокояващ за бебето, тъй като бебенцата по някой път плачат по-често, когато се къпят в началото. След това, когато, както виждате на слайда, са седнали, вече са на 6-7 месеца, 7 месеца, когато са те седят без чужда помощ, вече е забавно, има патета, има играчки. Тогава обратния вариант. Просто плачат, когато излизат от тази зона на комфорт и игра. Така че може да къпете в банята, може да къпете в стаята. Ако имате комфортна мивка в кухнята и това ви докосва и това ви създава усещане за сигурност, да, направете го. Банята по някой път може да има някоя капка от водата, да се подхлъзнете, да се чувствате несигурни. Не е задължително. Изберете място, което ще ви даде пространство, сигурност и ниво на действие. Тоест не трябва да правите компромиси, да се навеждате с кръста, защото хигиената на бебето, дали ще бъде частичен туалет или цялостен, е ежедневна и многократна. И вие правейки многократни компромиси с кръста и гърба, днешния ден, в утрешния, той ще напомни за себе си, което не е комфортно. Трябва, когато се докосвате до бебето, когато го къпете, когато го сменяте, когато му обличате дрежки, докосвате го, говорите му, вие трябва да сте заредени с положителна енергия, с любов, с обич, така че това една болка би създала дискомфорт у вас. Така че по-добре организирайте нещата, които са на нивото на кръста, за да ви бъде удобно. Каква да бъде температурата? Разбира се, температурата зависи и от сезона. Ако е зима, нека температурата бъде 22-24 градуса. Или имаме на лице недоносено бебенце. Да, може да подходите и към 24 градуса. Температурата на водата е добре да бъде около 37 градуса и в зимни условия или преходни, както в момента, можете да подходите и към 38 градуса. Не трябва да забравяме, че бебето има незряла терморегулация в първият месец, лесно се охлажда, лесно се претопля. Затова, моля, организирайте си ритуала на хигиена на бебето, дали ще бъде частичен или цялостен в едно помещение. Разбира се, в банята няма как да е в едно помещение, не просто в банята, да го загръщате в хавлийката и да го пренасяте, да не рискувате охлаждане или притопляне на бебето. Разбира се, ако е в стаята или ако е в
кухнята, ако е удобно, ако имате комфортна кухня с плот, с голяма дълбока мивка, разбира се, можете там да организирате къпането или измиването частично с организацията по хигиената на бебето и обличането, за да предпазите от евентуално охлаждане. След първият месец вече не мислете за това, но обръщайте внимание през първият месец. Ако забравите, когато забележите студени ръчички и носленце, просто завийте бебето или му сложете една дрежка. Не е грешка. Така че спокойно. И така, видяхме къде ще къпем бебето, как ще го хванем това бебенце. Ако се чувствате комфортно, имате самочувствието, сигурността, спокойствието, че може обикновено татковци да го правят, да го къпете на ръка, къпете го на ръка, къпете го под течаща вода. Ако сте си избрали подходяща ваничка с различна приставка, която може да бъде на повърхността, вътре във ваничката, вградена, няма значение. Ако се чувствате комфортно, когато сложите бебето на съответната поставка, използвате подвижен душ или съд с вода и разбира се нещо, с което да си съдействате да поливате бебето, както на вас ви е комфортно. От мене знайте, че пъпчето може да се мокри, че нямаме изисквания да бъде първите дни под течаща вода задължително на 100%. Аз ви съветвам да правите нещата както на вас са ви удобни. За това, защото когато ви имате комфорт, имате сигурност, няма да ви трепедят ръцете, няма да се притеснявате, че след като насапонисате бебето, то може да ви се изплъзне от ръката. Много е важно чувството на сигурност. Чувството на сигурност и комфорт, защото ако вие сте напрегнати, бебето е като, както казваме ние, като един датчик. Бебето ще приеме вашето напрежение и ще почне да плаче. От тук какво следва? Вие сте напрегнати, бебенцето плаче и къпането, частичния или цялостния туалет се превръща в един дискомфорт, както за вас, така и за бебето. За това ви съветвам, опитайте частично. Ако трябва, опитайте, както ни казваме, на сухо, как ще ви е по-комфортно и подходете към този начин, който усещате, че е вашия начин. Аз искам само да ви напомня, че мястото и начина, дали ще държите бебето или ще го поставите във ваничката, решението оставам на вас. Само искам да обърна внимание отново на посоката е важна. От гениталиите измивате просто бебенцето. Ще покажа след малко на цял екран за движението. Значи, ако е бебето под нивката, правим частичен туалет, миеме гениталиите от гениталиите към ануса, не обратното, особено при момиченцата много важно, и е препоръчително да започнем от главичката или от тялото, главичката и последно да бъде седалището. Защото ако измиеме тялото, главичката, седалището последно и едно нахано тупи и решим, че трябва да измием лицето, след това може да допринесем до замърсяване на лицето, до конюнктиви и това да ви притесни. Затова, за да няма ситуации, които да бъдете притеснени, аз ви съветвам, запомнете от мен, дупето е последно, седалището е последно, анус е последно, за да не внасяме замърсяванията в друга посока към други органи. В случая при момиченцата гениталите или на лицето, очичките и това да ви притесни. Хайде да разгледаме сега какво ви трябва за частичния, цялостния туалет. Какво следва след частичния, какво следва след цялостния. Дали трябва да правим хидратация, масаж на бебето, кога да правим. Така, значи, трябват ви продукти, които да спомагат и защитават, да хидратират и предпазват здравата кожна бариера, защото когато имаме здрава кожна бариера, това задържа влагата в кожата, тургора на кожата е добър, бебето е хидратирано, предпазва се от външните дразнители и алергени да не проникват в нея. Докато виждате, при една нарушена кожна бариера, нито влагата се задържа в кожата и имаме дразнители и алергени, които лесно проникват през нея, а това не е никак препоръчително, особено при нежната и чувствителна бебешка кожа. Така, шампуана е препоръчително да бъде на първо място в удобна опаковка, защото
мили момичета и момчета, когато сами правите частичен тоалет особено, няма как да оставим бебето в мивката, за да си сложим от съответния измиван продукт. Ако той е без дозатор, удобно е да бъде с дозатор, за да може с една ръка да дозираме съответно измивният гел, шампуан за коса и тяло е по-препоръчително да бъде, за да можем спокойно да подхождаме към цялостен и частичен тоалет сами. Тоест, вие се прибирате от разходка, времето е било много топло, искате да измиете бебето на мивката и спокойно подхождате. Имате течаща вода, имате шампуан за коса и тяло в дозатор. Лесно и спокойно можете да следвате да правите частичен и цялостен тоалет, без да имате нужда от чужда помощ. Някой, който трябва да ви сипе от шампуана, някой да ви асистира и така. Това е номер едно. Номер едно е да бъде в дозатор, да може лесно да извършвате частичен и цялостен тоалет сами. Така, другото, което е важно, да бъде по възможност с натурални съставки, както е шампуана за коса и тяло на бебо. Той съдържа 98% натурални съставки. На първо място, което се харесва на бебетата е, че те не плачат, не люти на очите, защото може да се разтъркат с очички и нещо да се случи по този начин. Така е комфортно, т.е. не причинява сълзи на бебето. И това, което е много важно, че добавения каолин в шампуана на бебо, това е бялата козметична пудра, предпазва кожата от възпаление. Много, много е важно и за това, защото казахме, че имаме една нежна и чувствителна бебешка кожа, която е много податлива на възпаление, на раздразнение. Ние трябва да се грижиме за нея. Това, което повечето от вас ме питат, е дали да си закупи продукт, който е против крустите, каква да е грижата, ако се появят. Достатъчно е, мили родители, да използвате шампуана на бебо за коса и тяло, защото той почиства много добре скалпа и предотвратява появата на крустите или бебешката кал. С един продукт не причиняваме сълзи на бебето, грижим се за кожата и профилактираме крустите, защото вашето поведение трябва да е насочено към предотвратяване на евентуални появи, ако имате възможност за такива. И след като ще приготвим козметиката на бебето, е достатъчно шампуана за коса и тяло и по този начин измиваме и косата, и тялото и правиме стъпка напред, т.е. профилактираме появата на бебешките крусти. Когато изкъпем бебенцето, какво правиме? Подсушаваме, увиваме го в хабалика и го с попивателни движения с мека пелена го попиваме. Пак поради същата причина, поради нежната и чувствителна бебешка кожа, можем да почистим очичките с памучен тампон. Посоката е важна да бъде от външния ъгъл към вътрешния. Ако е след къпане, може тампона да бъде сух. Ако е на сутрешния тоалет, нека той да бъде с стерилна вода, готов вариант или преварена вода в домашни условия. И разбира се, за нослето може да използвате физиологичен разтвор или изотоничен шпрей, не подхождайки директно към силни агресивни аспиратори. За ушичките можете да подходите към памучните клечки с ограничител, за да не се притеснявате, че ще проникнете в дълбочина. А пъпчето, клечката, която е достатъчно плътни са клечките на бебо с ограничител, за да ви даде една сигурност, че потопявайки в спирт, вие имате комфорт и сигурността, че спирта като количество е достатъчен, за да може да триете участъка от пъпния кордон. Това е мястото от кожата на бебето и пъпната клампа. Това място, което виждате като остатък от пъпната връв, не се притеснявайте, знам, че се страхувате от него. Бебето не го боли, просто спокойно обтрийте на всяка смяна на памперса. Помните, измивате, подсушавате, нанасяте крема против подсичане и обтривате с клечката с ограничител и с 95 градусов спирт, докато не падне пъпчето. Това е на всяка смяна на памперса.
След къпане можете кожата да я хидратирате само с подхранващото мляко, за да може да подхраните кожата. Нали, това ще стимулира синтеза на ключовите липиди, ще помогне за укрепване на бариерната функция на кожата. Тоест, вие с поведението си се стремите към действия, целящи възстановяването на кожната бариера и с екстракта от невен вие защитавате кожата от разранявания и възпаления. Много е важно за вас да знаете, че къпането не винаги е последващо от масаж. Къпането е достатъчно да хидратирате бебешката кожа. Тя има нужда от ежедневна хидратация. Затова ви съветвам всяка вечер, когато правите частичен или цялостен тоалет, да хидратирате нежната и чувствителна бебешка кожа. По този начин вие ще направите траен защитен филм, който действа като втора кожа. С подхранващото мляко на бебо, съдържащо 98% натурални съставки, вие постигате това подхранване на кожата, образуването на защитен филм, но много важно е, че този филм защитава кожата, но не пречи на естествените обменни процеси на кожата. Това е много, много важно да го знаете. Когато сутрин се събуди бебенцето и направите частичния тоалет, изберете време подходящо за вас, което ви е комфортно, по принцип бебетата сутрин са спокойни, можете да подходите към масаж. Сутрешните часове са подходящи за масаж, затова защото бебето е спокойно, вие сте спокойни, нямате това натоварване, че става късно, може би време за хранене вечерта, съпруга ви се е прибрал, бебето плаче, сега и масаж да направи, за да си спестите това напрежение. Аз ви съветвам в сутрешните часове, слагате си една памперс подложка между хранението, когато бебето е спокойно, когато ви се усмихва закачливо, затоплете ръцете, свалете пръстените и гривните, за да няма възможност от удаскване и дискомфорт. Да ударем бебето без да искаме с някой нокът, пръстен. И направете масаж. Важно за олиото е какво? Да имаме дозатор, за да може да дозираме правилно, да нямаме богато нанасяне на олио. Олиото не само трябва да има полезните качества за кожата, но олиото трябва да намалява, т.е. да спомага, да няма при триенето от масажа, да не нараним с механичните си действия нежната и чувствителна бебешка кожа. Т.е. не трябва да имаме присъствие, трябва да имаме съдействие. И за това е важно да има олиото дозатор, който да ни дава тази сигурност и спокойствие. И така, много се вълнувам и искам да ви разкажа за масажното олио на бебо. То е с 100% натурални съставки. В него се съдържа маслото от моринга. Това масло е много, много важно за кожата, тъй като се извлича от семената на дървото моринга чрез студено пресоване и още в миналото римляните са лекували 300 болести. Използвали са дървото на 100% и екстракта от семена това кората. На 100% са използвали дървото, за да приготвят мехлеми за кожни наранявания, за всякакви рани. Просто са му казвали дървото чудо. А на по-късен етап в Египет са използвали маслото от моринга, като нанасят на кожата при по-дълги преходи в пустинята, за да може той да ги предпази от сухота, от агресивното слънце, от пясъка в пустинята, от пясъчните бури, които са и всички агресори на околната среда. Затова, използвайки масажното олио в сутрешните часове, вие правите един благоприятен филм на кожата на бебето, който в никакъв случай не превръща кожата в мазна и лепкава, напротив,
той много бързо и равномерно попива и прави филм, който предпазва бебето, когато го изведете последващо на разходка, от замърсяванията на околната среда. От дима, от замърсяването на въздуха. Просто прави един филм, който предпазва кожата и това е много важно. А екстракта от невен успокоява и има противовъзпалителен ефект. Така че правете масаж в сутрешните часове, когато бебето е спокойно и по този начин ще достигнете един умерен филм за околната среда. Така, друго, което искам да ви кажа е, че не само подхранва и успокоява маслото, предпазва кожата, може да направите масажа, да изчакате известно време, след което да използвате слънцезащитен UV фактор 50+, ако времето е слънчево, и да изведете бебето, защото сега има лятото и ние трябва да сме подготвени за хубавото време. За слънчевото време, което всички чакаме с такова нетърпение, и като цяло не само трябва да се грижиме за нежната и чувствителна бебешка кожа с съответната козметика, но трябва и да избираме продукти, които да са много щадящи към нея. Всичко това, което се допира до нея. Продукти като продукти за хигиената на бебето. Чаршавчета за леглото на бебето. Играчки като гушки, които ще се допират до нежните бебешки бузки. Дрежки, с които ще обличате бебето. Дрежките трябва да донесат комфорт на бебето като усещане. Те трябва да бъдат от естествени материи, съобразени според сезона. По възможност да нямат много апликации, бродери, които създадат дискомфорт у бебето, особено когато бебето е покорено, може да причинят дразнене. Ципове голями, те могат да бъдат много красиви за вас, но не са подходящи за бебето, особено в началото. Разбира се, за ваш комфорт ги избирайте лесно да се обличат и събличат дрежките. И съветвам ви, когато правите списъка за дрежките на бебето, не купувайте много дрежки, защото бебенцата растат като гъбки и много бързо дрежките умаляват. Затова подходете примерно към 5 долни, 5 горни бодита, няколко удилца, които да са за домашни условия и за разходка. Задължително за разходка нека да бъдат съответните дрежки, съответните удилца, да не се ползват тези, които са отвън, и за домашни условия. Т.е. трябва да спазваме една основа на хигиена, на стерилност, както на бебешката посуда, на дрежките. Много от вас ме питате, задължително ли е лято да гладя дрежките. Ако ще използвате сушилна, не е задължително да гладите дрежките, само ако искате бебето да е красиво, да е за разходка. И другото, което използвайте препарати, които са предназначени в достатъчни количества, които са предназначени за прането на дрежките. Ако ще перете във вашата перална, добре е да пуснете един ход пералната на изплакване, след което да поставите там бебешките дрежки с съответният препарат за измиване, който е достатъчна дозировка. Не е задължително да пускате двойно изплакване, ако ще използвате препарат, който е за бебешки дрежки. И разбира се, ползваме сушилна, не гладим дрежките, не ползваме гладим в началото заради чувствителната бебешка кожа, защото вашият избор трябва вие да сте убедени, че е правилния, и разбира се, добре и е препоръчително да подхождате към продукти, които са по възможност натурални. Колкото по-близко до природата, толкова по-добре. Колкото по-естествено, колкото без алергени, без консерванти, толкова е по-добре за бебешката кожа. Използвайте натуралните екстракти. Виждате, маслото от моринга, аз съм влюбена, просто такива качества, уникално. Искам да кажа, че олиото на бебо може да го закупувайки повторно, можете да го намерите и в различни цветове.
и да се притесните. Един път да бъде малко в по-оранжево, другия път по-кихлебарено. Това е в зависимост, защото е изцяло натурално, зависимост от партидата, от невена, от цъфтежа, от момента. Така че не се притеснявайте, няма проблем с качеството, просто това е доказателство, че е натурално, че е 100%, че е близко до природата. И за това, както обещах, сега ще покажа движенията. Значи много е важно, когато измиваме седалището, ето вижте, от гениталиите към ануса, от гениталиите към ануса. Ето това е движението, не е обратното, за да няма замърсяване. Когато измиваме бебето, може да почнем от главичка седалище, но от седалище и след това да измием лицето със същата ръка не е пожелателно. Сега, относно памперса, защото някои от вас смятат, че е много трудно, нали, така сложно им е. Ето вижте сега, памперса е две равни части. Виждате ли го? Отваряме памперса и какво намираме? Ето имаме лепенки на памперса, нали така? От тази страна нямаме лепенки. Ето, но имаме картинка. Така, слагаме бебенцето да легне на лепенките на памперса. Ако ви е по-лесно и се притеснявате, че крема против подсичане ще се избърше в пелената, в която сте сложили под седалището на бебето, можете спокойно да поставите памперса така и да поставите крема против подсичане. Къде се поставя крема против подсичане? Горната част, независимо от пола, долната част, ето тук до пенцето, горната трета на бедрата, ето от тук до тук, изобщо цялата зона, която покрива памперса. Слагате памперса, не се притеснявайте, ако не го сложите регулярно. Може от едната страна да е малко вие ще си го фиксирате, не е задължително да е точно, просто леко ще го прихванете и виждате ли, ето по този начин ще го изравните да е равен отпред и равен отзад. Когато бебето е легнало, фиксирате с една ръчичка памперса и просто отлепвате лепенката, ето вижте, и я залепвате. Отлепвате тази лепенка, ето виждате, и я залепвате. Ето така. Виждате? Хоп. Готово. Сега, в началото лепенките на памперса ще се припокриват. Защо? Защото бебенцето е малко. Така. След това лепенките ще се доближават, след това почват да се раздалечават и евентуално памперса може от тази страна да ви пропуска. Това е знак, че трябва да преминете към следващия размер. Когато лепенките започнат да се доближават или раздалечават, моля не закупувайте голям брой от същият размер памперси, защото ще дойде време да подходите към следващият размер. Искам горещо да ви предизвикам да помислите за правилният избор за козметика на бебето. Бебо е българска козметика, произвежда се в България с най-високо качество и виждате, че за няколко години само, особено крема против подсичане, взе първа награда в Германия, което е гаранция за високо качество. Това е единствения крем без вода, 100% натурални съставки, имитирайки верникса. Верникса е слоя, който предпазва бебето четвъртият месец до раждането вътреутробно. Някои от вас ще го забележат, нерегулярно разположено, особено при недоносените деца, ще го видят на какво прилича. Все едно сме намазали бебето с мас. Верникса не може да се отстрани веднага след раждането, защото не е добре за бебето, а последствие за няколко дни, т.е. не очаквайте, че веднага след раждането ще се отстрани. По същият начин предпазва крема против подсичане на бебето в седалището. Виждате колко ценни съставки, натурални, се съдържат в него, за да се постигне този ефект и да се поддържа тази добра кожна бариера. И най-важното, когато избирате козметиката, както ви казах, искам и да го повторя, че грижайки се за кожата, вие, подхождайки към правилният избор, вие запазвате нейната функция, което е много, много важно. Тоест, тя продължава да диша обмените и процеси, което е много, много важно. Много ти благодаря, Теди. Има и въпроси. Природата, да. Ако си готова. Аз само искам да кажа, че този крем против подсичане на бебо
в момента е подарък в една игра, която правим съвместно с Бебо в Инстаграм профила на списание Кенгуру. Играта все още е активна до утре, така че може да се включите Да, и да просто безценен подарък. Така, сега, олиото на Бебо може ли да отстрани млечни корички? Може, да. Може на 100%. Какво трябва да включва ежедневният тоалет на гениталите при момичета? Ежедневният тоалет на гениталите при смяна на памперса, ако бебето се е накало, ако в момента на полови кризи, с тампонче, което показах преди малко на екрана, защото е добре пресовано, и с преварена вода се почиства съвсем щадящо от ляво и от дясно, като може леко да се съдействаме с щадящо разтваряне с палеца и показалица на другата ръка, която не е активна. В случая лявата, ако с дясната борави. Така, и какво трябва да включваш в дневния тоалет при момчетата? Веднага дойде и такъв въпрос. Едно спокойствие, без да агресираме забелването на пишлето в първите месеци, особено когато бебето се адаптира в първите 28 дни, тъй като докато имаме условията на влага в памперса, тази среда влажна и топла, ние не трябва да подхождаме към раневи повърхности, а в случая такива се постигат, когато се подходи към най-рано забелване на главичката на пишлето на бебето. Така че не забелваме. Там особеното е, че при момченцата трябва да използваме малко повече мокри кърпички, защото в долната част между крачетата и скротума отзад се малко по-намазват при накване, така че можете да обръщате внимание там. Пениса го оставете за по-късен етап. Природата ще се погрижи за него. Докато сме в болницата, само с мокри кърпички ли се извършва почистването на бебето при смяна на пелените? Да, значи можете да си закупите едни мокри кърпички. Вижте, ето с такъв вариант, защото ще ви бъдат по-удобни. Ето така с капаче, този вариант, защото са по-удобни за многократна употреба, големият размер. Закупувате си едни при вас, имате в стаята, едни давате в детския бокс. Защо? Защото се изисква при тоалет на бебето, ако бебенцето е при вас и се наложи да смените памперса, преди да го вземат за тоалет в детско отделение, е добре, да, за да не се притеснявате, за да няма условия защото най-вероятно раждането или секцио, или нормално имате дискомфорт, да не се притесните да пренасяте бебето от домивката, е пожелателно да осъществявате тоалета с мокри кърпички. Разбира се, вземете си и крем против подсичане. Съвета важи още от родилния дом. За почистването на нослето, когато е запушено, препоръчвате ли накрайник за прахосмокачка или физиологичният разтвор е достатъчен? Накрайник за прахосмокачка не препоръчвам за това, защото се създава много силен вакуум в носната кухина, което може да провокира едно изкървяване на носа и родителите много да се притеснат. Затова съветвам няколко капки от разтвор на натриев хлорид или най-добре щадящите изотонични шпрейове за бебета, които са предназначени още от първия ден. От каква възраст ползваме слънцезащита за бебето? Слънцезащита за бебето може да ползваме още след адаптацията на бебето след 28-я ден при разходка, като намазването на слънцезащитата трябва да става половин час поне преди извеждане на бебето на разходка, за да може да се адаптира кожата и да постигнем ефекта. Като бебе до 1 година не го излагаме на пряка слънчева светлина, т.е. използваме слънцезащита, ако сме на море, планина, някъде, използваме многократно, т.е. намазваме преди да излезем на разходка и така на поход, на плащ щадящо, но разбира се, под чадъра не излагаме бебето на слънчева светлина, можем плюс слънцезащитата да използваме
всички други предпазни средства. Очила, шапки, чадърчета, козирки, чадъри с UV защита задължително. Т.е. слънцезащитата може да я ползваме още от първият месец, но до 1 годишна възраст не трябва да излагаме децата на пряка слънчева светлина. Под чадър, защитени, да. Нужно ли е да използваме продукт специално за интимна хигиена? Не. Не е препоръчително. В смисъл, може някои марки имат такъв продукт, но може да използва примерно мицеларна вода. Мицеларна вода, Бебо има много добър вариант, може да се използва мицеларна вода за почистване на гениталите, но специално няма интимна хигиена, интимни душ гелове за бебето. Просто не ги практикуваме, не ги използваме. Достатъчно е комбиниран шампуан за коса и тяло. Това е в рамките на шегата. Ако се притеснявате, мили момичета и момчета, използвайте мицеларната вода за почистване на гениталия, ако имате момиченца, особено в периода на половите кризи. Може да използвате аква дестилата, това е стерилна вода на ампули от аптеката, ако ще си закупувате натриев хлорид или изотоничен шпрей. Другото, което може да използвате, е преварена вода в домашни условия, ако ще преварявате по някаква причина за адаптирано мляко или чайчето на бебето по съвети на педиатъра. Така че виждате, имате 3 варианта, който на вас ще ви е по-удобен. Него просто си вземете от моя съвет и го приложете. Когато не сме къпали цялото бебе, например 2 поредни дни, добре ли е да го мажем с крем лосьон за тяло? Няма ли да станат няколко слоя, които да задушават кожата? Специално при бебо не, защото бебо много добре хидратира и той попива още много тънък филм прави, попива на 100% и няма опасност от наслояване. Зависи какъв вид козметика ще се ползва. Но специално за бебо, защото изцяло е с натурални продукти, основата е с натурални продукти, затова няма опасност от наслояване на съответния. През летните сезони колко често е препоръчително да се използва олиото? Олиото само при масаж. Масаж правиме първите месеци, за да стимулираме кръвообращението и лимфотока, тъй като бебен и мускулния тонус, разбира се, защото бебенцето спи през по-голямата си част от времето. И това целим с масажа, да? И пак такъв подобен въпрос за козметиката за масаж, само олиото ли може да бъде? Кое е най-подходящата форма за лятото при правенето на масаж? Няма проблем да е отново с олиото. Няма проблем, защото маслото от моринга има много добри защитни функции. Както казах, използвайки масажното олио, усещането не е лепкаво или така да седи наситено върху кожата. То хидратира кожата, добре седи като филм на кожата. Може да се използва през лятото в сутрешните часове, а вечерните да се използва хидратиращото. Ако притеснява семейството, това усещат, че не е тяхното, може да го редуват с хидратация в сутрешните часове или хидратация последваща къпане или частичен тоалет. Да използваш хидратиращото подхранващо мляко на бебе. Какво мислите за използването на подложки за вана, при които бебето е полулегнало? Аз съм за приспособленията за вана, защото освобождават ръцете на родителите. Има възможност за използване на подвижния душ, който изразява белия шум и успокоява бебето. Има една сигурност, че няма да изпуснем бебето, дали правилно да го държим или ако го насапонисаме да не фръкне като сапун от ръцете ни. Така че аз горещо ги препоръчвам пете, какъвто и да е вариант, мег вариант за прикрепване към в едно не може, но във ваничката, върху ваничката, точно така, полулегналия вариант, който ще даде комфорт на бебето и сигурност на родителите. Много е важно родителите да бъдат спокойни, да бъдат убедени в избора си, за да могат да са спокойни, защото, както казах, бебето е като датчик. Ако те са нервни и неспокойни, бебето ще бъде така по-неспокойни, то ще плачка. А как ще се радваме на бебето, ако ние не сме спокойни? Как най-добре се купуват пелени? Според теглото или възрастта? Или... Според теглото.
Но моля за по-едрички бебета, ако сте предупредени, че се очаква да са към 4 кг, не купувайте памперси за новородени, защото ще бъдат като балеринки. Ще бъдат малки и ще има дискомфорт и условия за протриване и за нарушаване целостта на кожата. Ние не целим това. Тогава ще ви трябва 2 опаковки бебе, за да може по-интензивно да се грижите за кожата. Искам да попитам, може ли да се използва свинска маза против подсичане? С първото ми дете съм го ползвала и бях много доволна. Ами по принцип, някои майки при нужда ползват този вариант натурален продукт в домашни условия, но за лятото аз не го препоръчвам, тъй като е много агресивно за кожата. Така тежко е, не е подходящо, да. Много ти благодаря, Теди. Беше много интересно и полезно, както винаги. Отговорихме и на много въпроси. Тук само искам да кажа, че за слънцезащитата и за летните бебенца Теди разказа буквално преди 5 минути. Може да си върнете видеото след това. Ще остане на запис и да видите какво каза Теди за лятото. Много ти благодаря още веднъж. Пожелавам ти един прекрасен ден и хубави почивни дни, които следват след съвсем малко. Не знам ти дали ще почиваш, но да. Ще почивам. Благодаря и на вас. Всичко най-хубаво. Изпращам ви цялата позитивна енергия, да ви се случват хубави неща. Не се притеснявайте с къпането. Всичко е възможно. Стига вие да бъдете убедени да изберете това, което смятате, че работи за вас. До нови срещи. Чао, до нови срещи. Още веднъж ви напомням, че в Instagram профила на списание Кенгуру до утре върви игра съвместно с Бебо. Един от вас може да спечели този крем против подсичане на Бебо, който получи специална награда преди буквално съвсем скоро, преди няколко дни, месеци, седмици. Условията на играта са налични в Instagram. Линк към профила ни в Instagram има качен като коментар под това видео. Аз се разделям с вас до следващата седмица, чак в четвъртък, когато ще имаме голяма тема за кърменето, ще говорим за това как да поставим бебето на гърда, как да започнем въобще кърменето, така че да бъде успешно и много ще говорим за изцеждането, защото то предизвиква доста въпроси у майките. Ще ми гостува Елена Василева, а следващата седмица в петък пък ще имаме също една много интересна тема. Ще си говорим за това какво да правим с едно бебе навън, защото се надяваме да се оправи времето и да започнем по-често да излизаме навън, както на различни пътувания, така и просто на хубави големи разходки в парковете, в градовете. Пожелавам ви много хубав следобед, много хубави почивни дни и ще се радваме да ви видим отново. Чао!